Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще разгледаме един доста готин мод. А пък за следващия път да не ви коментирам какво съм ви открил. Ще разберете в понеделник. А пък вие, ако искате още мод ревюта, не забравяйте да струшите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG и тази вечер от 20.00 съм нажива в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. И както сте видяли от заглавието на днешното видео и от корицата му, ще разгледаме Танос мода. За хората, които не знаят, Танос е един от злите герои в Отмъстителите. Мале, какъв тулуп съм само. Въй... What? Тази планинска котка ме захапа и се спъна. Котио, май не е добра идея да ме закачаш. И... Тък му си викам, не успях да я оцеля. И направо я изпържих. Стана на сач. Така, това беше обикновената атака. Цъкнах само веднъж ляв бутон и това се случи. Я да го цъкна пак. Какво става? Пада метеор. А ако задържа... Майко! What? Добре, това определено е брутално. Освен това виждате, че Танос тича бързо и като скочи, скача наистина по много. Охо! Ако задържа спейса... Ай! Направо половината карта прелетях, само че нямам никакъв контрол във въздуха, който е малко кофти. Така че на където съм скочил, на там. Добре, я спри на светофар. Искам да задържа. Да видя на публично място какво ще направи тоя метеор. Добре, това определено се превърна в любимото ми нещо. Направо е брутално. Ако се плъстам в кола, дали ще я щупя? Аз направо я пометох. Нямам думи. Мога да се бия и с ръце. Ох. Какъв шут и набих на тая кола. Само че... То с ръце е малко безмислено. При положение, че мога да ги бия по друг начин. Пък и нещо ми се струва много слабо, бе. В сравнение с останалите атаки. В смисъл, аз само като ритна колата и тя излита на майната си. Пък като ударя с ръка или крак, едва ги помествам. Добре. Следващата атака, която желая да ви покажа, е ако скоча и натисна R бутона, се врязвам в земята много тежко и болезнено. Но колкото по-високо скоча и колкото повече задържа R бутона, толкова по-силна е атаката. Така. Сега обаче няма оцеля нищо сигурно. Да, мали. Само чучерних целият път. И разбира се, когато натиснеме, виждаме абсолютно всички атаки. Така. Това е метеор трола, който вече ви показах. Ей, той сега ще закъснее. А защо паднаха някого или това е някаква друга атака всъщност била? Я да видим. А, същата е, просто нещо е гличнала. То ако го наспамим реално, би трябвало да паднат няколко. Ужас. А, падат и малки камъчета. Следващата атака е Power Shot. Охо! Това е някакъв лъч. Оле, майко! Изпепелява всичко живо.
Добре. Харесва ми. Упси. А полицията не може да ми направи абсолютно нищо. Дори не ми помръдва кръвта, май. След PowerShot-а имаме Snap Fingers. Оле, Лена, нали знаете какво прави Snap Fingers? Или не сте гледали филма? За хората, които не са гледали филма, сега ще разберат. Така, готови за штракване на пръст. И би трябвало в момента половината на население да е изчезнало. Я да видим. Да, в тази кола няма човек. В тази кола също няма човек. Реално штракването на пръст унищожава половината население. А ако штракнем два пъти, унищожаваме още половината. И тук в играта просто е направено на късмет. Кой ще изчезне? Аме гонят 4 звезди, майко мила. Аз съм го загазил много сериозно. След штракването на пръст имаме черната дупка, майко мила. Я да видим. Как се призовава това нещо? What? И просто изчезна. Аз исках да вляза в нея. Я мога ли да вляза? С делит мога да я изтрия. Уха. Но ако я пусна на пътя, мисля, че всяко нещо, което влезе или се доближи, ще бъде засмукано. Я чайте малко, мога това нещо да го изтрям към господата полицаи. Айде изчезвайте. О, да, засмуква ги. Въй, това е много яко. Вижте как се върти. Влезде. Добре, едната кола влезе, ма та ниска. И тя най-накрая. Е, не! Това става черна дупка е направо брутално. Чайте да я изтрия. Ето така с делице трие. Само че трябва да гледам към нея. След което имаме... телепорт, а car crash. Реално телепортирам друга кола от някъде и предизвиквам катастрофа. Майко, вижте какво изхвърлих! То ние големите камиони. Така, след това имаме Wild It. Това нямам идея какво трябва да бъде. А, телепортираме животни. О-хо-хо-хо-хо! Вижте го колко е голямо. Абе, такова нещо изобщо съществува ли в GTA? Ако няма модове. Това... крава. Куче, акула. Превръщам полицаите в кучета и... А, то кучето ме гони дори. Ох, майко. А другия полицай е глиган, така ли? Ох, чай да го сритам. Хебиме, че после агрото им остава. В какво ги превърнах? Койот, прасе. А, не, това вече е любимата ми атака, край. Освен коли и хора, абсолютно всичко мога да превърна в животно. Бах тякото. Хеликоптера стана в крава. Охо! С какво ме стреляха тия? Нещо летящо няма ли да излезе? Кученце малко. Добре, стига толкова с тази атака. Сплашит е следващата. А! Това е нещо от да ги изпарявам директно и да ги превръщам на вода. Да, по-скоро да ги превръщам на вода. Не, определено тази атака не е интересна. След това имаме стоуни. О, ще ги вкаменя! Стават на камъчета! О! Чакайте, чакайте, чакайте. Къде са куките? Гледайте! И камъните стават на случайен принцип горе-долу. Абе! О, майко мила! Тия нещо сериозно са си много повярвали.
Камъните пад... А, вижте го! Вижте го, той камък колко добър стана! Моля да го счупя. Я? Да. Бах ти доброто. Не, не, край. Това се превръща в любимия ми мод. Ей, унищожих ги без дискам. Другите бяха станали много яко. И след тази атака имаме последна, която е да крадем души. Я да видим. Откраднах душата на коя там, в колата. А реално това нещо ме хилва. Не стига, че едва ме убиват, пък и с това нещо се регенерирам. Определено съм безсмъртен. Аз не знам коя сила в тази игра може да ме убие. Дай си душата, бе! О, всъщност сварят ми по малко кръв. Ама спецчастите, които ме стрелят с възможно най-силните оръжия. Да, определено, ако стоя на едно място, със сигурност ще ме боли. Но кой нормален би стоял на едно място и да го пуцат? Имаме още интересни неща, които не съм ви показал, като ето този портал, през който мога да мина и да се телепортирам. И... чайте сега да го махна. Това нещо се активира с Т бутона. С Q мога да хващам коли. Ела тука. Бум! Нещо като при Spider-Man мода или Hulk. И последното нещо, което можем да правим, е да спираме времето. Или по-скоро да го забавяме. Така като гледам, не е напълно спряло. Има някакво движение. Но е доста по-бавно от нас. И виждаме всичко на бавен кадър. Мога да видя и куршумите, с които се опитват да ме оцелят. Охо, ще си играем на доджбол. Чувствам се като Соник, между другото. Абе, тези не стрелят много бързо. Или това е картечен огън, май да. Я гледайте, не мога да му оцелят. Чайте да взема душата на шофьора. Този май се разбива. Май. Виждам да падат трупове. Бум. Рип. Та това нещо става с дабъл клик на десния бутон. И да, това е, хора, като цяло този мод. На мен лично ми беше наистина интересно да го разгледам, защото не сме попадали на друг подобен супергерой с такива сили. Надявам се мод ревюто да ви е било интересно. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!